Доброе утро, пьяницы! Здравейте, всички! Аз съм Петър Генчев Соврейч и това е нощния стрим, който ще започнем. Ще играем малко CS, ще се ядосвам много, много ще се ядосвам. И ще бъде прекрасно. Аре, бе! Майко, защо е дропнал? Доста време съм играл CS. Не, не знам, играя го. А, чай, че точно го видяхме. Почваме си рот сега, не? Първи, си орай. Просто си скърхахо. Аре бе! Аре бе, тъп ти автомати. Майка ти. О! Аз случайно пес съм взела. Това не съм. Какво аз толкова загубя? Добре, ти какъвто... Какъв трябва си ти, Любофрен, такъв е? Ти, цялата цивилина тук, всички роми. Гледайте, целия катун. Мой се оцелим, бе. Оха! Как стана този номер? Питаме, не знам. Дяго. Това да направим с това? Айде спак. Сега ще им показвам къде изграда с нас. Това беше чистка смърт. Първи. Фъкър! Майка. Сити. Oh my god, he's killing me. Добре, кой? Добре! Лежи го в моя бамалката, аз не си предлагам. Песен съм. Това е недопустимо, бе. А това не е реално, бе. Аз ще му направя на дивище с това. Само ще слисташ на там. I'm going wrong. Ей се отивам. Абе не за всички, бе. Добре, как да ги направя на диви щастливи, като всички отиваме на нока. Няма как да стане. Как да стане? Е, мора на цяла каската, бе. Ким Джон Ун, къв си ти, бе, пич, къде отиваш, бе? Ким Джон Ун, кой гън зън, а?
Felt we been and be like a busy. Are you mirishlime? Ай, майка ти! На 15 остава мъжа тъпър. Аз приключих. Яка нощ. Не спите златен кош. И дама са нулати с разкош. Мамо, тупур, тупур, еленчета, мамо! Дядо ме се спрял, здраво се и сал. Пъхнал всичко в чувала, седнал и запял. Дядо Мраз се спрял, здраво се и сал. Пъхнал всичко в чувала, седнал и запял. Ангел пиш, ангел пиш, ангел цяла нощ.